Здравейте, приятели! Тук е Добката и Ванката. Това не е истинския ми акаунт, но много взеха някакви хора. Не знам какви. И сега ще ви покажем горе-долу нещо такова. Как си играе Талун на мид срещу Ахри. И как най-вероятно ще загубим, защото сме само АД. И те ще се сетат да си правят смърсе. А какво се прави? Ето тук има един българин, който ме много дразни и с Ванката се караха кой да е на топа, защото той беше last pick. Отново кръкът. Май няма да ви помагам за бъвчето, защото тъпата Ахри само... Хинзел не знае как да играе и смайт в бафа. Верно Без ли? да има нужда. Смътна ли го? Да. Боже мили. И сега ще вземе реда. Сега ще ходи за вълци, бати идиот. Еми, брат! Както повечето хора, които правят клипчета, си казват брат. А тази Ахри ме ужасно дразни. И след малко ще изкоши и ще изсвара половината хил. Обаче как си харчи мана паметите емите. Да, забравих да ви кажа, че всъщност и Митко не играе от своя акаунт, защото Си го премести в Уеста. да, защото е печага. Обаче аз не мога да си го преместя, защото не ми се дадат пари. Тази си умната и си е взела тия пошенки. Добре, че имам някои ничи, като си изпитапите ми руни, които Митко направи. За което му благодаря. И ми трябва асистенс малко тука. Асистенс. Асистенс. Браво, Митко! Иначе двама ли са? Ами сега дойде другия. И защо е първи Лео? Защото сега дойде. И чака. Ето го и Шинжао. Идва на ганг. Мисля, че ще бъде успешен. Ето го успешният ганг, който току-що направихме. И благодарение на яката ми програмка снимам сега без да ми цепи. Особено. И тук ще се бега. Взема хубави бутушки за Magic Resist, защото това ми бие яко демидж. Сега не мога да си взема хил пошъки. Иначе мите, тия клипчета са много дълги. Какво? Тия клипчета са много дълги. Да, ама пак е... Се такова яко. Много... Неколко... гигабайта стават. Съса. Аре. Или не. Съса бе, беги. Многото му чуле. Да. Но той е първи Лео шоу. Тука са вече. Не е първи Лео, третия. Вече. Тъпият първи Лео. Добре, че взех Magic Resist. Това колко АП има? Тази ще спукам, това има много АП. Това минимка е моя. Това също. Това също. И тая ме дразни. Тая си харчи цялото комбо и не ми вкарва нищо. Сега вкарвам. Доста. Съса. Добре, защо казваш със? Брат. Няма ки.
Чего ти кажа, брат? Чего ти кажа? Нищо. Пак ги нема. Те па си ги нема. А кой ме тъпи от джингъл? Те нямат джингъл. Ми да, немат. И те са зле. И ми трябва асистанс. На мига. Еми, на мен ми трябва на века, но ама какво правя? Еми, пий ги, що да правиш. То един път, то ми ганкна веднъж и сега много се прави. Идвам. Няма смисъл. Аз много тъмно го пръснах, той избега. Яко да? Че да взем то? Да пак. Са. Ево тук ще ми аз. Тия имат лодка. Идем. Тата пачка има много малко АП. Тази си купува само хелтки и мана реген. Иначе. И има тъпо 32 АП. Цепна. Цепка иначе понякога. Тази много тежка програма за записване. Assistance. Не! Умрех. Не съм. С този шинжал трябва да вземе сега. Да, ти нищо не си свалил. Нищо не свалих, защото тя ми наби много иначе. Виж, той се отепа. Нека си отепа, супер. Шо е добър токсинчо. Пак мина при успешен ганг. Браво, иначе. Брат! Бота как върви иначе? Не знам, май ги бият. Варус е 3-1, Джана е 0-0, Израел е 0-1 и Лукс е 2-3. Бива го, бота. Брат. Трай. Аз стигам на бот да ганг. Един комон там да направим. Ще откажем. Много ми цепи. Там минка изпуснах. Тъмън да бутна и тази веднага се появи. Да доли? Не. Добре. Тия пак ги нема. Постоянно ходят некъде за малко. Назад е. Как е? Нищо, не набих доста вече. Тема много хил полшаки ме дразните. Трябва да ми дойде трета и да изкочи пак.
Браво на бота. А там ме дразни много. И се е бекнал. А не се. Трябва ми асистанс. Чрез продължително. Искам да ми дадат асистанс. А, така. Аре, бутай, бе, тъпачка. Ей, как цепна. Айде, асист ми, братле. Асист ми, брат. Мен ме къти. Ай, доктор не Ай, идва. доктор не идва, бегай. Да, забелязах. Вече. От какво да направи? Аз му вкарах един Юнайтед. Пък. Defend the lane, братле. Defend my lane. А, така. Е, добре, да от ми го пушваш. И ти така правиш. И ти така правиш. Ааа. Правя така понякога. Когато не е за моя сметка. Чакай, бе, са! Той идиот. Не ме изчака. Сега че умре. Това няма. Асистанс, папа, чакай, асистанс. Добре, На Малфайт никой На не му Малфайт убиеме. никой не му убиеме. Имаме доста, ама... Защото има 120 Защото има 120 армор. Аз шо да направя, че има 120 армор. И доста е. Сега И ако му доста карам е. едно комбо ще го убия. Ама това няма да дойде. Ай сами бега от лейна. Този път успях да фарма как си трябва. Въпреки че изпуснах много минути. Няма ви го дам. Няма си си дам. О, браво на шинката, бе, той е пребил тук. Аз не го видях. Много си се къса ти. Много си се Еми, аз не го късна видях и това. отзад. Що направя? Добре, сега защо ми късваш фарма? И ти го късвам. И ти го късвам. Не ти, бе. Толкова път. Все то е в центъра на света. Помни, ще сме подразни. Хелни ме, бе. Тъпо същество. Не мога да хелна, Не както мога ти те хелна. хелна, ти, като бе. те хелна. Гледай го. Са, бегай ми от лейна са. Без да съм ти на Без лейна. да съм Не на ти, лейна, бе! И вече си ми на лейна. Аре, бегайте ми от лейна, бе. Бати досадниците, ще оправя сам. Те са 5 човека. те са 5 човека Бегайте тук. ми от лейна, да мрия. Да. Да. Ай, тогава дефендвайте, защото се стоите такова. Аз да реком. Цепна. Цепка си от време на време, иначе. Здравата. Ма пак по-добре от преди. Добре, де, са, не мога фарма от вас. Глед, дойдохте и веднага ми такова И те всички са тук, И те бе. всички са тук, бе, виж. Ми вие като бегате и те ще бегат. Ходете по другите лейнове и
И аз съм на друг лей. И аз съм на друг лей. Клин си. И на друг съм. Да, И на друг си. Кой? Чакай, Иван дойде. Сега трябва да му отварям пак. Влезе. Аре, защото снимам. Отново. Въпреки че това ще ми е първия клип. Де сигурно ще кача. Не е който съм направил. Имам доста път прикама. Ми се получаваха. Много ми цепи. По-малко, защото го не оприх го малко. Тъпи мнения. Що? Мерси. Ще избегам от тук, защото съм много силен. Ставам. Едно. Да. Айде, ела тук и... Да, бе. Едно. Колко да съм? О, боже ми. Аз като се водих тази игра ли играш? Да. И да знаеш, Вирго е И да знаеш, Вирго е Да, българин. Вирго е... Ето това тук също. Е, това тук главно. Е, това тук гордо. Айде, пушвайте. Дай това го взимаме иначе, ако му скоча. Да. Тъпа такова. Да. Джинчото ги Джин, къса. Да, джинчото иначе ги много къца. силен той. Кой? Шинката. Шинката, Не, чернаме. Не, чернаме. Не, той ми те кефи с истина. Да, аз съм си го купам и си кефи също. Не, бате, това Аз си кефи с истина. Мгм. Много тежко. Нали, брат? Нищо. Преди си Тия па само стоят на кул. Тия па само стоят на кул, оставете ги Аз малко имам да да пушнат. си имам фарма на топа, бе. Него ще отдот миньонките и ето пак ги бута, глей. Его. Няма, че си бутам от топа. Без това преди малко бутнах колата. Това че ти ще Това е от тъпото. Такова те няма да го виждат. Така че няма значение да го снимам. Тук късата на записа. Изобщо на мен. Някой брат да ходи да ги кили. Това са ако не ми... не ми спеши на мен. При вас е битката. Фарма ми е точно 100. Браво на мен! карай на първа на код. Какво да пъти? Преди вкарах в началото и не къснах. Не цепи са, шо направя това от записи. Иначе, в принцип, не ми цепи, Обаче... Шо се прави са? Трябва да говориме по-силно обаче, защото сега без това баща ми няма тук. И тъй. Са. Те ми трябва да се прави, за да мога да тук. Дай да се бекна. Или банката та изместопало. Я виж колко мъщата на то. Да, забравих да ви кажа, че тук е собственика на банката. Да, бе. Преди ви обяснях, че това не е акаунта на Митко. И ето го и собственикът на акаунта. Собственикът на банката, да, Иван. Да. Много очудващо. И хей, браво на нас и чао от нас. И чакай, колко ви са машините?